те толкова Здравейте често хора, сега играем Skywars, аз и Day Immortal, а пък Survival играят МКС и Victoria Productions. Все го пропускаш той да. Да. Абе, карай там, бе. Както и да е. Нали го каза пък. Аз съм на Art Mining. Пак ще да. Ще почна от тази страна. Да ми дава хъпа. Аз пак ще слагам каска. Ще ви покажа новата ми къща след малко. Яко и панно, много яко. Марто, аз съм в такава земя, има паежи, нито има. О, чакай, Марти! Нали има един балон? Дед гори. Ай, Виж го горе, има чест. В една черна... Лаги сървъра, заминавам от Котюм, коме... Знаеш що бе лаги, Вики? Що? Защото много фиреворки хвърли. Файрворк, бе. Има и много хора събрани на едно и... И да, ето ми е новата къща. аз отидах там на едно друго безполезно място. Ето вижте я. Ще отида да я довършите догоре. Последно... Сто фърли ендер перла. О, фърля човек ендер. Аз съм при тебе, бе. Аз съм от тебе. О! Има един до тебе. О, че, какво правиш? Аз съм с Diamond Sword. О, то си стрели има. Събор има. Мано кюви. Аз Даеш. Аз влизам. те видях. Изкахме ли? И 3-2-1 скачай. О, аз взех сега, виж сега, ако ще ги направя. Вики, не ми приема. Аз винаги забравям да спя от варата на света. Нас ми мразата. Марто, в някакъв червен балон съм. Аз съм зелен. Аз се чух, че да видях сме. те. Добре, че лагна сървъра. Някой ми за това... Бя и... Опа, аз забравих, че имам и трета врата, е. Марто, ако имаш снежни топки, ползвай ги да целиш хората. Може ги събориш. Имам въдица. Еми... Ще отида малко Имам дърво, брат. да кейвам дърво. Защо? Трябва да си направя пода. Моля, Трябва да си направя пода. пода ли? Да, пода на къща. Пак сипи вода от къщата си. Да, ето е... За да е безопасно. Какво да слезеш додолу ли? Не бе, човек. Как па? Ами, например, сега искаш... Паднах. Не натиснах ти шифта. С пак един след малко ще килвам. Да ма чака смерак. Чао, брат. Да не умря. Не бе, той умря, бе. Сам нямаш ли са той да умре? Играче скил с най-много кил на Skywars. Кой е той, Топ али? 7. Нали, Марта? Бе, 1800 вина е. Аз имам... Трима човека останаха тук. Аз с тези точки, какво може да такова, ме? Китове. Аз загасих. Аз също ме боли зъба, бе. Що ми боли зъба? Що ме боли зъба? Някакъв с скин на Барселона като Супермен. На Меси, нали? Да. То напиши скинсет Роналдо има. Или скинсет Меси. Или пък скинсет... Бейл. Неймар. Да, Неймар, да. Неймар ма кеф повече. Нищо, че не съм от Барселона. И мене, ама много е черен. Боже. Не е ли черен? Еми, като е черен, ти също си черен. Аз съм колко от него. Колко от него, точно. Вижте какъв скин сложих. Щото и черен. Аз да съм... Каква смислица каза?
То како беше оно и да се върнеш на първия спалне. Хуп. Не Хора. бе, дета... Аз качам, искам да играя с The Immortal. Ама не бе, то како беше Хюк ли како? Хук, закони тако е. Еми напиши ЛОББИ. Баби, Хора, ще малко на пауза. Здравейте хора, върнахме се, почнахме да играем нова игра. Носи овцата. Аз продължавам втория клип. Играем аз The Immortal в тази игра. Ето го и него. Той си смени скина. Реди. Дехи. Ами колко ма бухаче, бе. Аз ако не отваря често и тя. Еми тук да не ти... Дори ни деца. Аз те видях тебе. Аз ми дай Ме. колеца брадвата. обвики се му Аре, би го е мой. О, ви дома пак ма бите. Елатка, Пусни ми Мато не тук сме умне. в стаята. Те отборите овци како? Не бе, имаш и са отборници. Ау, И те чай. са овци. Еми трябва да ти ги спални на спална, не? Или да ги взимаш от нас. О, има много. Нас ми кой е махнал торчовите тук в тази стаечка? Не, Свети Петре. Гледай колко овци имаме. Аре, мой пикове! Не те бе! О, как ма Аз стряскаш. ги моя да хвана овцата е. Марта, госта на моите киловете. Ти хвана трюце. 3 ли? Да. Тя пак с най-яките брони напусна да са бим човек. Пак колко ма бити, бе. Аре, Просто дай на ме. внос на 5 пъти ме убил, не знам. Аз въобще не да пипам. Това са 3. Аре, закони спалнува. Ние, майка, гледам, нямаме и овце даже. Ой, чай малко, я излез тук, чето и нещо. Бах ти топото е. Напиши лив. Има един човек да влезе в survival. Мене пак ми пише фул. Ето там влезе един. Аз съм Skywars, нали едното. Къде какво става там? Аз идвам да трепя. Марто влез пак шип квист, обаче е друга табела. Шип квист, не е второто, първото. Чакай, че пак. Чакай, так му почна. Аз пак почнах да Игра пръстенца. вляза. О, лод имам. Диаманти имам. Май, брат. Някой ми обра често Влиза много. шип, не, скайблок. Назми, може ли да те помоля нещо? Да сидиш до холма и там аз да отида до моя да си взема ония срачи, които исках. И хора, това беше от мен. Това беше само чакай. клипа ми с мини игри. И довиждане. Изчакай.